Айде на сбирка! Я ги виж тия. Какво ме гледаш? О, не, пробих. Е бил майката. Ало, Митко, май пробих. Какво стана, братле? О, разшит, уши ви. Лични карти за проверка. Ние сме зависими и възстановяващи се. Така ли? Защо са ти червени очите? Не са. И освен да кажем смирената молитва.